Добре дошли в класацията Топ 10 факти за българските мъже на Вселената ТВ. Първия факт. Родният оптимист. Българският мъж винаги вярва, че всичко ще се оправи. Ако не е днес, то след още една ракия. Втория факт. Вечно младият. Той е на 40 години, но в душата си е на 20, а в дробовете си на 70. Всички имаме такъв приятел или познат. Третия факт. Романтика на високо ниво. Когато каже ще ти донеса звездите, има предвид, че ще свали едната останала кружка от полилея. Четвъртият факт. Гурме майсторът. Неговата кулинарна специалност е каквото има в хладилника, с щипка мама го прави по-добре. Петият факт. Здравословен начин на живот. Единственият спорт, който практикува редовно, е да прескача телевизионните канали, докато си търси мача. И сега може да направим като клашера, абонирайте се за канала ми. Да продължим с шестия факт. Специалист по финанси. Вярва, че всичко може да си купи с пари, само дето тях трудно ги намира в джоба си. Седмия факт. Мастер на любовта. В леглото е ненадминат, особено когато става дума за спане. Осмия факт. Благотворителност. И винаги е готов да помогне, стига да не става въпрос за носене на пазарски чанти. Деветия факт. Страхотният шофьор. Познава пътищата в България по-добре от собствения си дом, а правилника за движение само като намек. И последния, но не по важност, факт. Десети. Майстор по всичко. Счита се за майстор по всякакви ремонти, но ако нещо не тръгне както трябва, веднага търси телефонния номер на истинския майстор. Благодаря ви, че бяхте с класацията Топ 10 факти за българските мъже на Вселената ТВ.